Добро утро от ТВ Справедлива България. Добро. Тук сме днес пред ЦИК за подаване на документи за местните избори. Доколкото разбрах, вие сте първи поред, или? В първия ден сме, но не сме точно първи, има колеги преди нас, но за нас беше важно да организираме подаването на документите в първия възможен момент, за да може колегите из страната да подготвят вече кандидатстването, определянето на кандидатите и финализирането на параметрите, при които ще се явим на предстоящите местни избори и да имат максимално дълъг период от време за това. А бихте ли се представили? Вие партия или коалиция? Казвам се Виктор Серафимов и днес съм представител на коалиция Заедно за силна община. Това е коалиция между за сега две партии, Републиканци за България и Зелен съюз. В процес сме на преговори с други партии, но така, когато финализираме разговорите, бихме го обявили с голямо желание. Подаваме днес документи и с известна тревога следим слухове, които витаят в общественото пространство, че управляващата коалиция подготвя и планира отварянето на изборния кодекс. Държим да кажем, че промени в изборния кодекс едва 20 дни преди началото на предизборната кампания е изключително безпокояващ факт и силно се надяваме това да си останат само слухове. Промяната на правилата на ако мога да дам една спортна алегория, по времето на футболния матч да сменим правилата и да увеличим броя на смените, кога има засади, пък кога се щита гол, е реално изключително лошо и би ни поставил в едно изключително незавидно положение и силно се надяваме това да си остане, пак казвам, само единствено. Това ще е неравнопоставено положение. Това ще е абсурдно и това ще е белег за тотално пропадане на демократичния процес в страната. И чисто човешки запазвам надеждата това да се случва и да не стигнем до подобен разговор. А какво ще кажете за готовността на ЦИК относно машините, софтуера и изпитаните с слуховете не даже потвърдени в Щатите, в Норвегия и в други държави, как точно с тези машини се манипулирате изборите, вие какво ще кажете? Вижте, няколко въпроса поставихте. Първо, Централната избирателна комисия е една институция с изключителни традиции. Те работят изключителни специалисти. Към Централната избирателна комисия прибавяме всички ОИК-ове в страната. Това е една огромна машина, която може да се справи с тези машини. Да не се залъгваме, това не е да изпратим машина на Луната, ще се справят с препрограмирането на машините. А по отношение на потенциалните разговори, свързани с евентуално манипулиране на вота, факт е, че има безпокойство. В същото време манипулациите, които бяха налични по време само на хартийното гласуване, също не бяха изключени. Това, което трябва да се случи, е цялата изборна администрация да бъде ангажирана в следене на този процес и освен изборната администрация, в крайна сметка да се включат цялото гражданско общество и партиите и коалициите, които да следят този процес. Тоест, вие нямате съмнение в софтуера, който все още не е готов. Това месеца преди. 20 дни преди началото на предизборната кампания смущаващо да не е готов, но ще следим процеса и в случай, че има основателно съмнение обективността на целият този процес, ще бъдем първи, които да повдигнем въпроса и да протестираме срещу това нещо. Демократичният процес изисква ясната воля на избирателя да бъде гарантирана, а не подменяна. Една от гаранциите за това е софтуера, който се използва. Така че това е нещо особено важно. Благодаря ви, успешна кампания. Благодаря ви много.